Учителите са истинските съвременни будители. Около това мнение се обединиха в сутрешния блок на телевизия Европа етнологът Лилия Старева и богословът Константин Нушев. Двамата са на мнение, че будителството е свързано с историята, корените и традициите ни, които учителите трябва да възпитават у децата. Учителите, педагозите днес са истински будители. Те преди са отговаряли на тая хубава дума будителство, но и сега те могат да събуждат от тях много желание да се видят, да се опознаят. А да се опознаят, значи да се вгледат в корените си. Човек трябва да знае, да носи в себе си корените. Те са в нас, само че трябва да знаем, че ги носим и трябва малко повече да го познаваме. Трябва смисъла да им видим, да го знаем. И аз много се радвам, че в този ден на будителите се обръщаме към фолклора, защото той е нашия будител. Не защото дърпам черченцето към себе си и към това, с което се занимавам и обичам, а защото наистина в фолклора ни е всичко това, което може да ни издърпа като съзнание национално, като морал, като етика, като общество, като заедност. Будителството и това да се пробуди духовното съзнание и на отделния човек, на отделната личност и на нацията, означава един поглед към едни по-дълбоки духовни пространства, не само към историята. Историята е много важна, но може да кажем и към едно съзнание за смисъла на историята. И като видим Паисий Хилендарски, който е духовният будител на нашата нация, ще видим, че той не е просто един историк, един летописец, а той е истински будител. Той призовава българите да преоткрият своята история, но той пробужда съвестта и паметта